От екрана до сърцето DJ Макаренко. Епон с музиката, в кръвта ми е ритъмът. Нощите дълги, мечтите без лимит. Един телефон, една светлина и целият свят се събира при мен в нощта. Петък наближава, часовникът спира. В 8 вечерта купонът избухва, не минава. Лайва тръгва, чатът гори. От Стара Загора до чужбина всички са тук, нали? Петък и събота, балкански лайф. DJ Макаренко, вдигам вайб. Пева, танцуе, все до сутринта. В TikTok сме заедно, това е нощта. Ръце горе, няма тъга. Балкански хитове, душа гори сега. Живота е бит и аз съм на пулта. Добре дошъл на купона, това е играта. Някой влиза уморен от деня, друг е сам, търси малко искра. Пускам песен и виждам как усмивките светват, ето го знакът пак. Тук няма лъжа, няма фалш, само истински хора и музика с жар. На здраве през екрана, брат, сестра, Балканът ни събира една душа. Не е просто лайф, не е просто звук, това е място, където си тук, всеки коментар, всяко сърце дава ми сила, качвам още децибели, ей! Петък и събота, балкански лайф. DJ Макаренко, вдигам вайб. Те танцуват до сутринта. В TikTok сме заедно, това е нощта. Ръце горе, няма тъга. Балкански хитове, душа гори сега. Живота е бит и аз съм на пулта. Добре дошъл на купона, това е играта. Знам, не е лесно, зад кадър е битка. Техника, нерви, всяка минута. Но щом чуя, брат, ти ме вдигна. Знам, че всичко си струва. От лайф на лайф градя семейство. Не по кръв, а по ритъм и чувство. Балкански купон без край. Тук сме живи, това е рай. Ако си сам тази вечер, ела при мен, не се колебай. Музиката лекува, а ритъмът той ни спасява, знай.